Втория пешеходен мост над Тълкидере ще свързва населеното място с част от ромската махала и обработваемата земя на селото. Стойността на инфраструктурния обект възлиза на 30 000 лева. Това ще бъде полезно и много от важно значение за жителите в северната част на село Гелеменово, тъй като след наводнението през 2007 година тази част жителите буквално са изолирани. Те са принудени да заобикалят около над километър, за да ползват социални услуги и за да достигнат центъра на населеното място. Принуждаваха се и правеха временни тяхни си съоръжения, които са доста опасни. При наличието на по-голямо количество вода, водата ги отнася и има вероятност да направят по-голяма тапа някъде другаде. През 2010 година община Пазарджик изгради един пешеходен мост над Тълкидере. Той възстанови стария, който беше отнесен при наводненията през 2005 година, когато Тълкидере заля селото и скъса съоръжението. Гелеменово беше едно от най-засегнатите в страната населени места при бедствието и инфраструктурата му не може да бъде възстановена напълно и до днес.